Общинските съветници във Видин гласуваха в бюджета на община Видин за 2023 година да бъде заложена сума до 400 000 лева за погасяване на задълженията на МБАЛ Света Петка за данък недвижим имот и такса битови отпадъци от периода 2017-2022. Идеята на това предложение е да подпомогнем Видинската болница сега и веднага. Видинската болница в момента има нужда от помощ. Това е глътка въздух за тях и е важно, за да могат да си стартират оздравителния план. Това очаква от нас цялата общественост. Общо около 3 милиона лева са задълженията на МБАЛ Света Петка в момента. Тя дължи на община Видин за данък недвижим имот и такса битови отпадъци от 2017 до 2022 година, сума в размер на над 315 000 лева и над 82 000 лихва до момента. На практика с това решение съветниците упростиха задълженията на лечебното заведение. Някои от тях не бяха съгласни с това. А причината? Така беше трансформирано предложението, че искаме просто да им дариме тази сума пари, да упростиме данъците. В случая упрощаваме задължение на държавата в лицето на Министерство на здравеопазването срещу обещание, че евентуално те някога ще помогнат на тази болница със средства да се модернизира, да речем, детското отделение. Нашето предложение беше те да си заплатят задълженията към община Видин и ние да дариме тези средства на болницата. Съответно това не се прие. Това действие, което днеска направи Общинския съвет, е целесъобразно. То обаче е незаконосъобразно. Може да се харчат общински пари за помощ на търговско дружество. А има законова забрана. Моята философия беше такава. Не може да дадем публичен ресурс без нищо. Можехме да вземем решение срещу тези 400 000 лева да получим акции от болниците. И ставахме 20% от общия брой на акциите и можехме да поискаме място в борда на директора. И това предложение обаче бе отклонено. Бившите социалисти в Общинския съвет приветстваха инициативата на общината, но според тях помощта трябва да бъде редовна. Ние от около 7 години се борим община Видин да подпомогне Видинската болница. Изненада продължава да бъде за нас поведението от политическа партия ГЕРБ, които упорито 7 години се противопоставят на приемането на фонд здраве или подпомагането по някакъв начин на Видинската болница. Днес те също гласуваха тази помощ от 400 000 лева при бюджет от 82 милиона лева на община Видин, която да бъде дадена на Видинската болница. За да не ходиме в Монтана, в Лом, в други болници и в град София, тези, които стигнат, тези, които не стигнат, е ясно какъв е, за съжаление, изхода за тях. Така че предложението е правилно, пътя е правилен и ние ще настояваме всяка година община Видин да отпуска средства. Така, въпреки отпора, предложението бе прието. И ще бъде една помощ от една страна от един акционер, както е община Видин, и от друга страна това ще бъде комбинирано заедно с друга помощ от Министерство на здравеопазването. И ще бъде много полезно за нас и за гражданството. Предложението трябва да стане факт в срок от един месец, ако обаче не бъде върнато от областния управител.